Здравейте, приятели! Изключително много се вълнувам днес, защото ще ви представя първата книжка на най-младото издателство за детска литература в България – Брамозавър. Това е нашият екип. Ето я и нашата книжка, резултат на страшно много усилия и проучване, за да създадем според нас оптималния продукт, който да съчетава едновременно книжка забавна, едновременно добра информация, образователна за децата и разбира се, музика, което, както знаете, нашия канал напоследък много се развива и в детските песнички. Ето какво представлява книжката. Виждате я. На първо място, както казах, това нещо, с което се отличава, е специалното аудиовизуално усещане, което искаме да предадем с тази книжка. Освен, че има много красиви илюстрации. Виждате колко е хубава. Ето я. Илюстрациите са така направени, че да могат децата да се концентрират върху един предмет само, тъй като понякога, когато има страшно много картинки, знаете, че е объркващо за децата. Това е част от нашия проект да създадем такъв продукт, който да е оптимално интересен и приятен за децата. Така, това е едното нещо. Второто е, че ето виждате, има образователен елемент. Целта е децата да научат българската азбука. В същото време книжката е в рими. Римите са наистина много хубави, историята е интересна. И ето накрая книжката има и QR код към нашата песничка за азбуката, който сканирате и пеете песничката. Идеята е, след като прочетете приказката или по-точно историята за азбуката и защо и как първата буква е А в българската азбука, това е идеята на историята, накрая да отворите на тази страница и заедно с детенцето да изпеете песничката, като посочвате всяка една буква А, Б, Ф, Г и така. Ако не можете да пеете, можете просто да си пуснете нашата песничка и да посочвате буквичките и все по-бързо да пеете песничката и така детето неусетно ще научи българската азбука. Ще видите колко е лесно и приятно. Та първото нещо, с което според мен тази книжка се отличава, е това. Страшно висока според мен стойност художествена като книга има тази творба. На второ място постарахме се да е много луксозно издание. Вижте, бордбук, т.е. с твърди корици, твърди страници, 350 грамов картон, ламинирана всяка страница, много висококачествени цветове. Не стига това, но и се здобихме с специален сертификат европейски сертификат за безопасност, който по принцип не се изисква за български книжки, но ние решихме, че тъй като много искаме всичко да е перфектно, знаем, че децата вкарват понякога книжките в устата, да сме сигурни, че няма нищо токсично в тази книжка, така че напълно перфектно, поне според мен, изпълнение на книжката. Освен всичко останало, я разпространяваме и всяка една индивидуално опакована по този начин. Вижте, тази е опакована. Сега не знам дали книжарниците така ще ви я продават, но ние поне така я разпространяваме. Не само това, но тъй като има много познати и много любители на канала, които са в двуезични семейства или искат децата им да учат английски, направихме и адаптирана версия на същата книжка на английски, малко по-евтина, малко по-достъпен вариант на английски. Ето тя също е опакована. Сега ще я видите как изглежда, но това, че тя е с меки страници и корици, не я прави по-малко луксозна, защото също е много високо качество, също е с сертификат. Виждате какви са, не знам дали се вижда, лъскави страниците. Версията е адаптирана и по същия начин можете да научите детенцето и на английската азбука, съответно с английска песничка. Книжката вече е пусната за продажба и включително от няколко дни в Озон.бг, където е и част от промоцията 4 книжки на цената на 3. Веднага получихме даже и заявки още първия ден за продажба на книжката. Имаме лимитиран тираж. Това е абсолютната истина, така че който желая, побързайте да си я купите и споделете коментари дали ви харесва и дали се развълнувате толкова, колкото и ние. Благодаря ви!